Турби бонус. Програмата Ранна сеитба, ранна печалба. Открийте силата на ранните хибриди от Синджента и новият супер хибрид Електрон FAO 290 и подкрепа от Синджента с 100% гаранция срещу измръзване, както и проследяване на посевите с сателит от Cropwise Operations. Консултирайте се с експерта ви. Семена от Синджента. Господа, грижата за простатата е грижа за качеството ви на живот. Този месец Хил Клиник ви очаква безплатен профилактичен преглед на бъбреците към всеки скрининг на простатната жлеза, както и отстъпка от цената. Прегледите се извършват без притеснителното старо ректално изследване. Използваме модерен ехограф. Бързо, щадящо и прецизно. Запазете час при уролог още днес на 02 439 31 31. Хил Клиник. Гарантирано силна струя. Златен корен с шваганда – съчетание на две целебни растения, познати от древността. Растения, които подкрепят имунитета и метаболизма, концентрацията и паметта, енергията и либидото, като спомагат за доброто функциониране на органите и системите в човешкото тяло. Билковите таблетки златен корен с шваганда се разпространяват в аптечната мрежа. Попитайте в вашата аптека. Аз съм Михаил Йосифов, заедно с моите колеги Васил Спасов пияно, Антонис Андрео тромбон, Кимон Карудзос контрабас, Александрос Дракос ударни, биг бендът на Българското национално радио и диригентът Антони Дончев сме ви подготвили балкански сюрприз. Очакваме ви в първо студио на 26 февруари в 19 часа. Билети в рекламно-информационния център на БДР и мрежата на ивенти.